целта на играта е, тия, които са неефективните, да стигнат до изхода и да спечелят и вземат всички фюзове, а при тия, които са ефектирани, целта им е да убият останалите четирима, които са неефектирани и да спечелят играта. С тази цел, абе сега ще видите проблема на играта, какво става всъщност, защото няколко пъти може би ще бъда неефектиран, т.е. innocent, и ще съм ефектиран, дете ефектив. Аз защото съм много доволен, играта ми харесва доста. Въпреки че понякога, когато зомбите са зад мен, звукът, когато зомбите са зад теб е отвратителен, но това е играта сега. Вика, че не това е нещо като хорор игра, ама не е чак толкова страшно сега. Това е най-отвратителната карта някога. Мале, какви левели има, 11, 15, 70. Нещо, аз съм играл с 10-20, така че ако съм... Wakey, wakey. I'm playing to rank the Zeus zombie. Stay back. I'm taking this. I saw him. It's Nina. Trap. Super. A trap is a fuse. Trap. Where am I? I'm in your head. Пак сме босове, стигаме. Нямам хора, никой тук не е лична хигиена в тази игра. Ама никаква проста лична хигиена. Джер. Рейчел, how do you pronounce your name? I just saw Alex drink. Okay. Where is he? I saw Alex drink. Alex, how about you, Alex? Hey, the mode was super. Ако си зомби слагаш визит, то даваш по-голям шанс на тези, които са неефектирани, да спечелят. Слагаш ми се. Видях Лиса да пие. Лиса е първи ефектиран. Така че... Слушах на някакъв трак за последен. Сега ще трябва с формина, аз ви казвам. Аз видях да пие кръв, дай че се чу как пие кръв. It's Lisa and Alex. It's Lisa. А по-тихо на чака.
near us. Mr. Lisa, Alex. Lisa, Alex, Trans. The good stuff is here. So I have to come. Ah! Is there anybody alive? Смисъл, мен малко, които ми харесват в тази игра, са The Arctic и The Forest. Само ти ми харесват. The Manor не е толкова лошо, но най-мразен, нали, само, ако казах за 100 000 път. Сега, само не съм играл на Arctic, така че сега в момента съм играл на 3 от 4-те мапа, които имам в играта. Дайте да видим какви ще бъдем в момента. Пред мен кръг има. Паки да съм. И ще си тегля нож. Oh my god, somebody transformed! Somebody transformed! It's coming to me! What?! It's Cheng! It's Cheng! It's Cheng! Cheng, Cheng transformed in front of me! Oh, oh, no, I'm sorry. I'm sorry, it's not Cheng. It's Cheng, not Cheng. Somebody else. I don't know. I saw somebody in the pink shirt. Аре, давай, първо дага. Rage.
А, Хан се бил. Добре, Нео не го сподозрява. Вече сме 6 лева. Давим сега, ако ще не е инфектив. Yes! Инфектив сме. Shall drink blood, guys. See that blood bag? Hans. Rachel, kill my friend. Следващите банкър, които трябва да пиеш, са следващите.